не удряме с нея, пък всички се страхуват от нея. Защото с нея спираме колите. Забранителните знаци са кръгли с червен кант. На бял фон с черно е изобразена забраната. И раз, и два, и три, и четири. Трябва много да внимават мерци. Много ви благодаря и се радвам, че бяхме при вас на гости. И ако искате, как ще бъдем